Добро утро! Так му станахме. Кристина оправя едното бебе, аз оправям другото бебе Кая. Да се разходи, да се свърши нещата и потегляме за Велико Търново. Кая, хайде ма момиче. Ето така се подготвя госпожица Виктория. Мойшмо, ще пътуваш ли? Да се измори, за да спинка по пътя. Нали така? Какво стана? Да, една усмивка. Какво стана, тати? Добре, тя си играе с нейния любим жираф. Нали така, мойшмо? Добре, след малко тръгваме. Възползвам се докато Вики си играе. Гримирам се набързо да запричам на човек. Поправям се и тръгваме за Търново. Нашите приятели до вечера ще се събират в заведение в Добрич, но ще видим как сме в пътя и умората и дали ще успеем да се включим. Ако не, се прибираме, оправяме се за сън, защото утре ни чака майстор. Емо ще е с майстора, който прави горе грешника. Ще ви снимам докъде сме, как върви процеса. А аз имам много да ви снимам. И така, чакай. Ето е Вики, която си играе, докато аз си гримирам и се подготвим. Приготвяме и пюрето. Госпожицата папка с татко си. Мойшмо, ще искаш ли? Чичона папка с татко си по-рано днес, защото по пътя да не стане мазало с цикви и моркови и пюрета. Нали, мамо? Искаш ли? Хайде. Виктория? Ако не си изядеш пюрето, няма да те вземем. Браво! В момента си изправям косата в банята и слушам как му се опитва да я нахрани. Само чувам какво мазало се случва. Тя цапа, той се мъчи да й пее песни. Въобще не искам да знам какво става оттатък. Само се чува Виктория. Не, Виктория, чакай! И казва последно за около 50 път, честно. Ние си пътуваме. Имаме още час и малко до Търново. Не знам точно къде отиваме, знам само центъра на Търново. Колко пък да е сложно, ще се ориентираме. Ето шофера, икончето спинка. Тук съм. Изобретила съм от горещото. Събудия. Чао. Чао. Заспа пак. Какво правим обикновено докато пътуваме? В най-добрия случай бебето ми спи. Има тишина и спокойствие. Мъжът ми шофира, слуша с тихичко музика отпред. Аз съм изгонен отзад, нямам с кой да си говоря. Изправя колекции, пазарувам си, отмятам се задачи. Но си, стоя малко на телефона, спирам, защото когато се вози отзад ми става лошо. А откакто Викингото се е родила, аз винаги съм отклонена отзад. Не помня кога съм се возила отпред. Ние никъде не сме ходили без него. А тази сложна инсталация, ако се чудите, това е сянката, която съм изобретила, за да спинка спокойно. Това е горнището ми на LBT. Това ми е долнището. По-късно ще видите целият сет. Цветовете са бяло и синьо. И на мен, и на бебето, и на Емо. Какво става шум? Слушаме си The Weeknd. 2023 бяхме лятото на последния му концерт от европейското турне в Лондон на Уембли. Той сега има концерт там. И ми е тъжно, защото тази година, 3 години по-късно, много турне в Европа, но ние няма как да отидем. Няма как да отидем. Ами няма, Виктория не го хареса още. Няма как да отидем и си го слушаме по пътя в колата. Сладуче, кой си на спинка? Обичам те. И правим една кратка пауза, защото нашата Викона... Свърши една работа. Тя е дама, няма да обясняваме в подробности. Една работа, тати. Ще сменяме. Амберсам. Нали така, мойшмо? Така ли е, мойшмо? Пристигнахме. Ето и там отиваме да играем игри. Малката мушмулка е нахранена, по спинка. Готова и тя да играе. На какво?
Тя си изпи млякото, аз ще си изпия студения чай. И аз също. И ето сега госпожицата ще играе на дама. Ако спечели и не направи грешка, ще целуне Виктория. Ясно, че няма да направя грешка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Не точно така. Аз съм малко по-добър. Сега ще ти покажа. Това да покажа как е правилно. По-добра съм и те ми вече станали. Това не е вярно. Да не ми пречат. То на нея всичко е пречи, но да. Ръбче, рикошет. Спирам да снимам, няма нужда. Видяхте достатъчно, да. Продължаваме да снимаме много добре. Абсолютно трагедия. Ти беше по-добре. Аз бях по-добър. Да, да. Играем ли? Пробвай! Играем ли за време? Ти много бавно го направи, да видим. Големите ти крака излизат. Не, вярно. Да. 3 ринга, штрак. Колко съм добър? Между другото ти хвърлят много близко. Да. Все пак поне оцелих. Хикс. Мача е Хикс. Седнахме да хапнем. Бяхме на най-свежото турне, това на Мести. Пихме по един студен чай, играх дама. Играх като цяло на всички игри. По-добра съм от на хвърляне на рингове, готова съм за игри на волята. Хапваме. Мушмулката иска да спинка. И вече се закривонти. Почна да се кривондри и тръгваме, така че има 3 часа и половина до Добрич да си спи съвсем спокойно. Искаш сам? Ние продължаваме с концерта на The Weeknd в колата ни. Пътуваме обратно към Добрич. Много съм доволна, когато мога да напасна тайминга на бебето. Значи, сутринта като станахме, тогава направих пюрето, защото не исках да става мазал по пътя и по пътя ся кърля. Изяде си пюрето и я оставихме да се измори, за да може да спи в колата. Спа час и половина, общо 3 часа и половина път, така че беше токижица всичко. Отидохме там, преди да отидем на турнето на Нести. Я накърмих, не беше гладна, беше се наспала. Поиграхме, беше интересно, изморихме я. Седнахме да хапнем на едно заведение там на центъра някъде, хапнахме плана пица. Тя тотално вече беше изморена, искаше да спи. Влязохме в колата, накърмих я, за да знам, че няма да плаче по пътя, ще изкарам до Добрич. И буквално докато я оставя, спеше. И сега спи. Бочка. Много често, когато тайминга направо работи, ама не винаги става така. Ами аз малко забравих да продължа с снимането за нашия уикенд влог, но по-добре късно, отколкото никога. Моят мъж се изкъпа и се легна. Бебето не спи. А аз монтирам поредно видео. Всъщност работя по едно видео, което то вече ще е излязло, когато излезе влога. Но влагам толкова много работа и старание в това видео, то е за Тьопфер. И ви умолявам да го изгледате, защото е супер интересно и защото ще има награди. Така, повече няма да казвам. В профила ми е вече качено, така че там може да го намерите. 10 интересни, любопитни факта за Тьопфер. Малко се чувствам като Слави да Клашерс. Кики. Да Тьопфер. Много ми е късно, много съм изморена, часа е 0:42 минути. Все още не съм си изчистила гърма, все още не съм влязла да се изкъпя. Прибрахме се от Търново. Хванах се да чистя, докато бебето ми малко си поиграе и да се така раздвижи след дългия път с баща си. Те си поиграха долу, аз почистих, след това я изкъпахме, след това я кърмих, сложих я да спинка. Не искаше много да спи, защото спа дълго в колата, но както и да е, след известни борби. И я приспахме. Ето го мушмулът, сега ще го покажа. Който си спи отново по коремче. Вече всички знаят, че Вики спи само единствено по корем по цяла нощ. Ето. Примирих се, свикнах. Вече не ми прави впечатление. Да, след това таткото се изкъпа и се легна. И аз от 2 часа работя по видеото, отговарях на имейли. Имах план да отговоря на вашите въпроси и съобщения, защото се натрупаха страшно много. Просто напоследък имам много работа, много задачи. Не мога да наваксам със съобщенията, но съм си планирала да го направя следващата седмица. Така че ако сте ми писали, аз не съм ви отговорила. През следващите 1-2-3 дни ще ви отговоря. Обещавам. Мисля да завърша съботния ден с това видео, да спра с всички телефони, лаптопи, техника и всичко, да отида да си изчистя грима, да се изкъпя и да си легна, защото сигурно ще стане пак в 2, докато успея с това цялото нещо. Утре в 8 ще дойде нашият майстор, му се качва горе да работи с него по далечника. Аз имам да снимам за LBD, имам да снимам за MyProtein, защото идва голямо намаление, месечното намаление. Имам да завърша видеото за Тьопфер, което сега започнах, но да кажем го преполових. Имам да снимам още неща, но просто съм си ги записала и
И наистина влагам супер много старания в това, което правя, защото мога да ви изпляскам някакви видеа, колкото да кажа, че съм ги качила, но за мен винаги идеята е да е полезно, да идва от мен, да е по начин, по който аз го чувствам, използвам, разбирам даден продукт, бранд и така нататък. Така че всичко, което правя е с много старание. Това ми изморява страшно много понякога. Те така, драги хора, ще продължа с заснемането и на неделята. Не знам кога ще сгубя и това цялото нещо. Ще го споделя скоро. Един хинт. Следващия уикенд пак ще снимам влог, но този път ще е по-дълъг уикенд, защото заминаваме в събота. И следващите 4-5 дни ще бъдем на почивка с супер много готини двойки от един за друг. И имате време да ми напишете в коментар кои са според вас тези двойки, защото ще съберем голяма банда един за друг. Отиваме на море, да нахванем хубаво време, да са ни здрави децата и да се забавляваме много. Напишете според вас с кои двойки заминаваме на почивка. Нямам търпение, имам нужда от почивка. Хора, имам нужда спешно от почивка. И така, това е от мен. Лека нощ. Добро утро от неделния ден. Аз не знам къде се намирам, супер съм изморена, но това е обичайното. Бебето ми си играе долу, докато се пусна едно кафе. Оправих нейното и нашето легло. Емо е горе с майстора, но за малко даде пауза. Човека си работи, Емо отива да вземе мама, за да я доведе тук. Мама ще гледа за малко Вики, а ние с Емо трябва да отидем до практикер, може би да си изберем дръжки за шкафчетата, защото може би днес целият дръжник ще е готов и трябва да се сложат. Имам да монтирам, да сглобявам, да анбоксвам. Утре Вики става на 6 месеца. Искам да я направим готини снимки. Поръчал съм и тортичка. Трябва да напазарвам зеленчуци и плодове за пюретата, защото свършиха. Но днес е на картофи тиква, така че за днес имам. Така че след малко ще се заема и с това. И да, това е планът за днес, да видим докъде ще я докараме. Госпожице! Здравейте, госпожице Сладур! Тук колко играчки пеят? Чоча! Сладка моя нежна нежнота! Нареждам играчки, ето така и тя се върти в кръг. И си отдава нужното внимание на всяка играчка. Мама храни Виктория с пюре вътре вкъщи. Аз чакам Емо да слезе от втория етаж и отиваме до практикер. После ще се кача да ви снимам как върви процеса горе. Ние тръгваме по задачи и аз така се развълнувах, защото се возя отпред. Тук е съвсем друга перспектива. Това било много готино, аз съм забравила. Аз жени не съм возил отпред по време. Ще махам на хората, много се вълнувам. Като английската кралица или как? Като антата е. Отиваме да си изберем дръжки за въртичките. Знаете колко броя? Да, 13. Много фатално. Не, те са 11, но аз ще взема 2 повече, в случай, че някой ден някой се щупи и така. Добре. Другаде, ще ходим по някакви други задачи. Мога и да си купя стълба, понеже моята стълба, както знаем всички, падна, щупи се и не работи вече. Не падна стълба, да, аз паднах, но стълба ще купим. Добре. Отиваме на пазар, на нашето място в практика. Купихме си дръжки, си купихме стълба. Пак си отзад. И аз пак съм отзад. Без бебе, без бебе, аз пак съм изгонена отзад. Ето как премина остатъка от деня. Мама погледа Вики още малко, докато аз поработя. Емо беше с майстора ни горе. След това снимахме снимки и видео за 6-я й месец. Получиха се страхотни снимки, които може да видите в профилът ми в Инстаграм. Гаранция ще ви усмихнем. После направих бърза вечеря и ето и финалът на уикенда. Добър вечер. Неделя вечер ние сме смазани като за понеделник сутрин, след уикенда. Така, бързо обобщение. Не можахме да снимаме много подробно, но не сме се спрели. Събота станахме, пътувахме до Търново, върнахме се в същия ден. Неделя от сутринта Емо беше тук, на втория етаж с майстор. И завършиха дръжника. Така е. А малката муж му спи. И вече е 12 часа ставане. След малко. Ще си легнем уморени, но доволни. Мога да гледам късните мачове на световното в един часа, без да се напрягам. Да покажем ли? Да. Резултат. Завъртай. Завъртам. Ето така изглежда нашият мини як дръжник. Сега да кажем, нали, все пак къщата е скосена. Нямаше как да се... Нямаме пространство, в което да имам онзи дръжник на Кари Брачо от Секса и града, но все пак съм с... Кики Брачо. Все пак съм с Емо Несто Зара, така че... Изберете се мъжете. Така че мислете за тези неща предварително. Сега. За снимка на класна креативна. Да. Сега показвам нашия мини дръжник. Тук имаме шелите на съд, който не е довършен тук, няма значение, това е... Трябваше да го скрием. Този шкаф не е за кит. Работилница, да, така. Всъщност това е твоя шкаф, пак останалото е моите, нали така? Точно така. Тук имаме сладка Виктория. Това са шкафовете за обувки. Дълбоки са, високи са. Чак за обувки не сме решили дали ще са за обувки, но това са шкафове, в които ще може да нареждам и чантите. Бижута, аз нямам чанти. Там са бижутата. Супер. Там са бижутата. Те еднакви са, дълбочината е, ще има прилично доста така. Голяма. Е както и да е. Сега, между другото много ми харесва този акцент.
тук и тук, колко е дълбоко, има страшно много място. Всичко страна изключително много място. Тук са също малко шкафчета за Бижута, часовници. часовника, така че предполагам и тук е моите местенци. Нехи, колко са големи, явно доста място си вземат двата часовника. Там са спорт, моли. Ма, какво говоря? То и аз нямам бижута, но както и да е. Супер, значи си имаш това много. Сега, това е много дълбок шкаф. 1,15 е дълбочината. Изключително голям, функционален, има място много добре. Това е нещо, което искате така. Това ще ви запазим накрая. Добре. Това е шкаф за костюмчета, дрежки, закачалки и така нататък. Само да кажа. Тук, да. Да, исках само да кажа, че тъй като наистина имаме доста голяма дълбочина, искахме да използваме изцяло. Всъщност отпред е място, където може да си слагаме на закачалки неща, сака, дрехи, яките, всичко необходимо. А зад, зад закачалките могат да слагат неща, които не ползваме толкова често, във вакуумни турби, които трябва те първа да си купя. Има супер много място. Много изключително е дълбоко. Да, много е дълбоко, наистина. Днес настава за обувки, зимни, обутуши и така нататък. Така. Сега преминаваме към. Същото, но двойно по-голямо. Да, изключително е дълбоко мястото. И ти можеш да си легнеш вътре. Аз на друго място ще скажа. Сега. Това е костюм изключително дълъг, има страшно много място, не знам от какво неща трябва да си купиш, за да се нареждаш. О, повярвай, нямам търпение да го подредя и запълня. Аз харесвам много този акцент, защото тук имахме една колона, която така или иначе остава, нямаше как. И всъщност исках да имам някакво пространство, което освен след лентата да си декорирам с злато, цветя, сувенири, нещо красиво. Тук ни е банята. Тук ще има декорации съвсем скоро. Това е лед лентата, която съпружеското тяло успя да направи така, да изглежда много красиво и светло. Въпрос към аудиторията. Тази лед лента да свършва ли тук или да я удължа и да стане тук и тук до. Не. Има възможност. Нека го да кажа. Не. Защото е много ясно да кажеш. Добре. Свършва ето там, ще отрежеш толкова. Куцна. Така, и само преди да покажеш финалното ти нещо. Добре, хайде покажи го, айде, че си нямаш търпение. Това е с Виктория. Тук ще минем в трешника на Нарния. Да, искаше да усвои мястото за много големи кутии, кашони, коледната ми украса и така нататък. Всичко! Много е дълбоко. Тук е наистина с Виктория може да си играем на хрониките на Нарния. Тя като влиза, аз ще съм лъвът. Само искам да видите колко място има. Мъжът ми е... Колко си висок? Около 3 метра. 1,82. Колко си висок? 10 години след. Боже, ти нищо не знаеш за мен. Казваш се Кристина. Как че това е изключително голямо пространство. Мога да събера тук елхата от Коледа. На такова място спи Хари Потър. Ако не слушаш, ще спиш тук. Добре. Би бе обратно в очи. Това беше ужасно. Добре, край. Чао! Много яко е светличко. Светло е отвънка, съм често летен. И ми супер, ще ти е топло зимата, така че. Както и искам да кажа, че само аз съм поставен на 80 и може само 30 см 20 на другата страна. Много е функционално, успяхме да усвоим абсолютно всяко местенце, като тук майстора предложи зад шкафовете имаме останало около 3-4 см да се проветрява, да минава въздуха. Да, всъщност да няма влага, да няма мухъл и така нататък, така че оставили сме някакви сантиметри да диша, но всичко останало е използвано по най-възможно добрия начин, смятаме. Това е пространството, което аз казвам дрешник, това ни е голямото антре в коридора на втория етаж. Това е с което разполагаме. Може би за хората не е вау, за нас е вау, много давна го чакахме, защото в тази стая, която един ден ще е детска, има толкова много натрупани вещи и багажи, които нямат търпение да бъдат подредени тук, така че съвсем скоро и само аз да си завърша, тъй като ти си показва това, за което се вълнуваш, твоята Нарния. Аз нямам търпение да си декорирам, тъй като това е високата част. Винаги съм си го представила по този начин: шкафове, лед лента и на тази колона, моля, отдръпни се, ще има едно голямо огледало, наистина голямо огледало, където като застана отпред, да мога да си правя готини снимки. Имам си готин акцент с осветлението. Тук ще има картини, сложили сме си няколко такива лампички, където тук да си изкарам големи картини с наши снимки. Хайде, демонстрирай. Така, тук ще има картини, но само да довърша за колоната. Освен голямото огледало, тук искам да сложа цветя. Такива изкуствени, красиви акценти, не хавайски, в примерно бледо-розово, в бяло и така нататък. Така че искам всичко тук да си го декорирам. Един ден, когато го декорирам, ще ви го покажа финализирано. Отиваме да си лягаме, мили хора. Уикенда не премина точно както искахме, защото направихме всичко друго, ние да си починем, но пък сме доволни. Да, аз съм много доволен. Отивам да спавам в дрешника на Нарния. Сериозно? Не. Но просто искам да си го видя пак. Добре, той толкова много се вълнува. Лека нощ от нас. Дано да ви бил интересен този уикенд влог. И следващия уикенд ще снимаме пак, защото отиваме на почивка. Дълга и готина почивка с много готини двойки. Напишите в коментар, кои са те.